Здравейте! Днес темата е Хонг-Конг и Coldplay. Мечта, която не се отказва. Тази седмица съм в Хонг-Конг, както споменах и преди това. И това не е просто поредната спирка от моето пътуване. Това е мечта, една сбъдната мечта, която дълго изглеждаше невъзможна. От 3 години се опитвах да си взема билети за концерта на Coldplay. Всеки път, когато обявяваха турне, се вълнувах. Надявах се и после нищо. Сайтовете блокират, билетите свършват за секунди и това не беше никак приятно. Няколко пъти бях на крачка, но не успявах. И един ден, буквално една сутрин в 4 часа, ставам, защото трябва да си взема ключовете за новото ми жилище. Полузаспал си мисля, я да проверя още веднъж, ей така, за спорта. Отварям сайта и билети за Хонг-Конг. Пакет с нощувки. Натиснах бутона почти инстинктивно и успях. Първата ми реакция не беше оле, ще ходя ли изобщо? Честно, дори след като платих, не бях сигурен, че ще мога да отида. Защото нека си го кажем, такова пътуване не е евтино, а и животът си тече, отговорности, несигурност и така нататък и така нататък. Но месеците минаваха и с времето нещо в мен започна да казва: Атанас, това не е просто концерт, това е знак. Това си ти. Тръгни. И тръгнах. Организирах си всичко, от самолетните билети до маршрутите, визите. Само да вметна, че визата за 30 дни за българи в момента е безплатна. Тоест няма нужда от виза. И всички места също организирах сам. Така преминах през 2 града в континентален Китай. И те ме промениха. Видях една култура, различна от всичко, което познавах. Видях хората, техният начин на живот, храната, езика, спокойствието и, разбира се, хаоса. И сега вече съм тук, в Хонг-Конг. Градът, който не прилича на нищо друго и който ще остане в сърцето ми за винаги, защото е свързан с този момент. Момента, в който не се отказах от мечтата си. А концертът предстои само след ден. Чувствам се като дете, развълнуван, щастлив, благодарен. Цяла седмица ще ви показвам моменти от самото събитие, светлините на града и, разбира се, част от самия концерт. Това не е просто пътуване. Това съм аз. По света. С мечтите си. И с вас. Благодаря, че сте тук. Останете с мен.